Здравейте! Днес на вашето внимание представям друг казус. Не за животни, не за приюти, а за нас, гражданите. Намирам се на един терен, междублоково пространство в комплекс Славейков, между блок 60 и 61. Децата го използват за футболно игрище. 3 проблема, споделени от вас в разговорите с мен. Първи проблем – липсата на паркоместа. Втори проблем – презастрояване на кварталите. Трети проблем – липсата на детски площадки и зелени площи. Това е терен, който ще използвам, за да илюстрирам какво точно имам предвид. Предлагам изграждането на двуетажен подземен паркинг на този терен, като отгоре бъде възстановена зелената площ, на която да бъдат изградени детски площадки за различните видове възрасти. По този начин ще успеем да спасим терена от внезапното появяване на нова кооперация с нови семейства с деца, които също няма да имат къде да играят и къде да паркират родителите им автомобилите си. Ще споделя с вас в моите канали този идеен проект. Следвайте ме. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.